и сега ще чупаме без едно и без блоговете. Сега ще минем през всъщност ботовете сега са на експерт. Не съм си купувала играта, няма да дам 11 евро. Но как правиш клик? Лесно. Така, сега ние победихме вече. Сега отиваме да сложим бомбата. Си, как се казваш? Георги. Тук с мен е един мой приятел Георги. Аз всъщност не съм силна. Ние сме на почивка. Да, на почивка си. На 17 деца и 40 родители. Не чак 15 деца и 40 родители, но Не, това са гаците. Добре, бе, теб ще мютна от клипа, защото не си подгажда. Хора, сега минахме от ярда. Има ли някой? А бомбата трябва да направим, да сложим една. Айде, отиде работата. Да, съжалявам. Това беше малко гадно. Сега ще изгоря главата и в устата И трябва да ги образведим, за да можем да се попълнем до бомбата. Да можем да цъкнем бомбата. Да. Цъкнем бомбата. Бум, шакалата. Не, я сложих, сериозно. Бум, шакалата, килата ти е. Това, което се римува с колата. Така, продължаваме с играта, с която направим. Ето, колата се римува с вратата. Също и с една друга дума, ама няма да казвам. Да. Така, терористите победиха! И сега ще отидем да сложим пак бомбата, за да... И сега ще купим оръжие, за да ги образведем. Взех си гайл, сериозно ли? Аз тук съм с някакви тинейджери, разкачени чаргали. И толкова чарките се пръснаха и викат като нормално. И сега пуснаха Преслава и просто скочиха на кръкава. Да. Ето тук всички викат, няма спокойствие. Да, здрасти, пичага, искаш ли хечо? Искаш ли хечо? Ето водата седим. Аре, не мога ли те бия, бе? Аз 20 патроните забих. Да, бе, стига, нецензурни неща правиш. И ето като нас има. Ще сложа. Ти е деца на чипса, вземи го де. Ти се го разхвърим в едно. О, 2 кила! И единия хедшот. Това, бате! О, Галена, бате! Галена! Даваха Галена. Ти не го гледай. Глето! Глето! Бате гора! Всъщност до нас е псувалника баба Псувчо, който адски псува като карацар. Аре, престани, бе! Само чувате как псува като карацар. Бате Гошо, престани, че ще те... И се казва бате Гошо карацаря. Да. Аре, престаните! И вие казвате бате! Не е честно! Ама бате не е такова. Бате бе остави. Да. Това не е лоша дума! Бате не е лоша дума, бе! Да! Бате! Как си бате? Какво става? Стига сме викали, че ще ми изчезнат абонатите. 10 абоната ще сме. За мен не се пръсна музика. Дай, гади абонат ще имаш, ти си абонатчо. Пълен абонат. И показва по някакъв среден пръст. Да, бе, ама как ти иде да се насладим на нея. Чичо го. Да се насладим на... Здрасти, Гошо. Изключително Ако да си взема компютъра и е така, като не изтеглиш играта, и е така
трябва да се съберем, защото ще е готиното, че можем да си говорим и така да се съберем. Това ще е готино. Да. Ще запитаме. Аз си ноша компютъра и има като слаб. Добре, сега съм си върна. Бомбата е заложена. Да, защото... Кое? Псувамник също е лоша дума. А псувамник значи просто човек, който псува много. Да. Бато става само още един децилна и... Взех го с хедшот! Още малко и си играм в бомбата и така ще печелим още малко. Ние спечелихме вече. Да. Така ще си вземем... В картечниците Ще си вземем една така